Добър ден на всички, добре дошли на нашата пресконференция. Преди да кажа няколко думи по същество и да пожелая на Георги Кадиев успех от кампанията и от изборите, искам да ви припомня, че днес е 11 септември. 10 години се навършват от страшните терористични актове в Съединените американски щати, извършени от Ал-Кайда, в Нью-Йорк и в Вашингтон. Те действително промениха света много коренно. И целта на терористите, които и след това нанесоха немалко терористични атаки в различни региони на света, винаги е било всяването на страх. Техните удари са страшни не само с жертвите, които се дават мирни граждани, които нямат нищо общо с политика, държавно управление. Те са страшни, защото целта им е да окупаят всъщност принципите на демокрацията. Защото демокрацията се гради на свобода, на спокойствие, на свободно волеизявление. И всъщност с тези удари терористите искат да променят свободните и демократични общества. Те да заприличат на модела, към който те се стремят. И се радвам, че това не се отдава. Аз не случайно започнах с това, защото без да правя алюзии никакви, ние живеем вече 20 години в демократично общество. Общество, което бавно, мъчително изгражда и гражданско общество, и институции, и гражданите започват да придобиват повече самочувствие, че могат да променят нещата. Поне така си мислих допреди една-две години. Защото това, което виждам днес, е обратен процес. Процес, който води и държавата, и обществото към еднолична власт. Към премахване на разделението на властите, на корективите. И ние живеем в момент, когато управляващите, които все повече показват своята несъстоятелност да решават ежедневните и най-остри проблеми на хората. И икономически, и социални, свързани с заетостта, с доходите на българите. Все повече залагат на страха и на силовите методи. Аз не се съмнявам, че и в тази кампания, и в самите избори, това ще бъде техен основен инструмент и кос. Както беше в процеса на номинации на кандидатите. Защото се сблъскахме не веднъж, не на едно место, не само ние, а и другите демократични партии с огромен натиск върху нашите кандидати за кметове, за общински съветници, за кметове на населени места. И това се прави повсеместно, като единна стратегия на партията ГЕРБ. Тези избори ще бъдат действително в много голяма степен тест за това дали ние като общество искаме такъв модел на управление, некомпетентен икономически и социално, безчувствен към проблемите на българските граждани, но много ефективен в силовата си страна, от гледна точка на контрол върху властта и подчиняване на всичко на своите тесни групови интереси, да се запази. Или искаме да сложим спирачка, да го възпрем, да започнем промяна. Това е всъщност най-големият въпрос, който стои пред всички нас на тези избори. И разбира се, кампанията на Георги Кадиев, на нашите кандидати в София, е част от тази национална битка, бих казал. Защото София е най-големият град в страната. С огромни възможности. Искам да ви припомня, че на един човек от населението бюджета на София е около 1100 лева приблизително, не толкова. В един град като Смолен е под 400. В една малка община е може би 200-250 лева на човек. Тоест възможностите за решаване на реални проблеми, инфраструктурни, благоустройствени, свързани с околната среда, са огромни.
на Софийска община. Но реализацията на тези възможности, бих казал минимална, все едно, че лилипути в продължение на 20 години управляват София и решават проблемите на София. Всъщност проблемите рязко се задълбочиха. И днешното управление на госпожа Фандъкова е без съмнение от един порочен модел, който 20 години се налага от десницата в различните носители и измерения в столичния град. Модел, който е затворен, непрозрачен, който е подчинен на тесни групови икономически интереси, от което страдат всички хора в столицата. Модел, който е неефективен и който произведе толкова много корупционни скандали, които имат и своето национално изражение. От 2005 година столицата се управлява от ГЕРБ. Първо от господин Борисов, след това от госпожа Фандъкова номинално, но реално под неговия пряк контрол. Когато генерал Борисов заяви своите предизборни обещания през 2005-та, няма как да пропусна да ви припомня, че той каза, че ще направи в следващите избори София като Виена. Гръмка, много красива фраза, абсолютно изпразнена от съдържание, защото нищо това не се случи. Няколко пъти беше обещавано изграждането и приключването на завода за битови отпадъци. Последният път беше през май месец 2009 година, когато лично кмета на София, тогава господин Борисов, направи първа копка и тържествено заяви, след 15 месеца тук ще има завод. Имахте възможност да видите, когато нашия кандидат кмет Йорги Кадиев с наше участие посети площадката на завода и както си беше гола поляна, така си стои гола поляна. Нещо повече. Апликационната форма, с която толкова се хвали господин Борисов и за която помолих да ми изпрати цялата преписка, която той естествено не направи, скрия, защото била класифицирана едва ли не, голямата тайна. Тайната на некадърността на управлението на София и на това правителство показва, че Европейската комисия към момента е готова да финансира по този голям проект единствено завършващите допълнителните инсталации. До не самият завод. И сега пак ще пренаправят очевидно апликацията, ще търсят лобиране, молби към комисията, за да не се излагат. Проблемът си стои и е ясно, че при този темп на работа и до 2012 и до 2013 няма да имаме функциониращ завод за преработка на битови отпадъци в столицата на една европейска държава. Говорим за период на управление вече от 2005. Колко години става? Абсолютно безпомощност. И голямата мисия, по мое убеждение на нашия кандидат Георги Кадиев, действително да разбие този порочен модел с помощта на софиянци. Да разкъса този затворен кръг, тези обръчи на интереси, които са окупирали столична община и чийто голям носител и олицетворител е и председателя на Общинския съвет, господин Андрей Иванов. Защото фактически той прокарва повечето решения и интереси. Не случайно и в медиите излезнах достатъчно данни за много солидното му имотно състояние. Изключително солидното. И както разбира се, става с всички проверки, водени от тази власт по отношение на свои хора, всичко е окей, нали разбирате? Никой няма съмнение. Важното е действително обаче София да се върне на софиянци, на гражданите. Смятам, че Георги Кадиев е показал
последните години своята последователност. За първи път БСП има кандидат за кмет, който беше обявен преди повече от година преди местните избори. В този период Георги направи стотици срещи с софиянци, с неправителствени организации, с представители на различни браншове, за да чуе техните проблеми. Заедно да се търсят решенията на тези проблеми. Не конюнктурни, не предизборни, а дългосрочни. И аз много приветствам неговата идея за обществен съвет към Общинския съвет и към Столична община, който да представлява гражданския надзор, гражданската инициатива, ако щете и гражданския бич над институционалното представяне и работата на общината. Това е изключително полезно и радвам се, че толкова много неправителствени организации приеха неговата инициатива. Тя не е до изборите. Важното е тя да работи и след изборите. Това е неговия замисъл. Радвам се също така, че ние отиваме на тези избори не само с много ясен кандидат, с своята визия за София, но и с общинска листа съветници, която добре съчетава и приемствеността, и опита на съветниците с опит от работа в Столична община и с много млади лица. Защото БСП е партия, която постоянно се променя, която постоянно получава свежа кръв, нови идеи. Това беше и нещо, на което много настояваше, Георги Кадиев. И то се получи. Отиваме с амбицията действително да се направи промяна в София. Защото, и за това приключвам, няма как тези, които олицетворяват днешното състояние, този начин на управление на Столичния град, да бъдат промяната. А промяната искат хората на София. Да пожелава успех на Георги, нашите кандидати за общински съветници, и разбира се, и аз ще се включа активно в тяхната кампания, както съм правил и до сега.